Здравейте, потребители от VBOX7. В този клип искам да ви кажа и да ви докажа, че аз направих геймплей група, която какво се прави? Геймплейри. Само геймплеери, че правим геймплейове и други неща. Туториал. Забавление просто за вас. Нещо от някакви игри. Надявам се да видите и да посетите. Да следите от тези профили и да скефте на нашите клиповете, че правим. От екипа са Разор и това Бенгаринг. И нали ще правим клипове, не знам си какво. Точно като някои от известните групи за геймплейове в VBOX, които са Machine TV, BG Creatures TV. За жалост, много съжалявам, че BG Creatures се разпаднаха. И те всъщност не са се разпаднали, но спряха да правят клипове. Някои доста от яките пичове в екипа напуснаха и в този клип искам да почна и аз да правя като BG Creatures TV, като Machine TV, като G Television или някакви други по-известни, вие знаете. Ultra Gamers TV, някакви глупости там, които също правят геймплейове. Искам да стана като тях. Този клип съобщавам, че може да кандидатствате. Сигурно ще направя линк към профила, за да го посетите и да видите някои от клиповете, които... Тоест няма клиповете, но съберем екип почваме. Всъщност ние сме събрали екип. Казах ви кои са членове и те, които са членове в момента, те са в този екип. Сигурно ще почнем да правим отново клипове. И аз, временно ми бяха спреми клиповете. Сега отново са пуснати. И така, сега. Друго да ви кажа, пишете ми на които хора искат да се съединят. Ще ми пишете на гласа, ще искам скайп, ще ми гледам клиповете, геймплейовете и други неща. Няма да гледам стил, картинки, аватари, други глупости, никога. Няма да гледам, аз гледам просто хора, които могат да са опитни и знаят как да правят това. Това исках да ви кажа с този клип. Чао!